сложим една аранжировка от рязан цвят за маса, която ще създаде празнично настроение за вашата трапеза. Какво ни е необходимо? Един съд по ваш избор, основните цветя, които в случая са ни хризантеми, слънчогледи и зеленина. Гъба, в която ще подредиме пиафлора, в която ще подредиме цветята. И започваме с аранжировката. Гъбата ни предварително е натопена във вода, за да се съхранят цветята по-дълго време. Поставяме в съда. Като център на аранжировката може да поставим една свеж. Огънят символизира семейното огнище. Понеже моят съд е стъклен, в случая ще импровизираме и ще го закриеме с есенни листа. Може да използвате цветен декоративен пясък, стъклени камъни, много красиво седи в прозрачния съд. Ако искате, може да подберете и друг вид съд от керамика, дърво, нещо, което е близко до природата. Цветовете, които приравняваме към основните цветя, слънчогледите, цветовете, които сме подбрали, жълто, което е свързано с енергията, почиствате от листата и подрязвате, мерите си според дължината на съда. Ето така, още малко ще се подреже. Забождате в гъбата. Аз предварително как ще ги подредиме нещата. Да. Минаваме към зеленината, след като вече сме поставили основните цветя. Зеленото е свързано с оздравителната сила на природата. Въртите равномерно от всички страни. Следва белият цвят, който допринася за спокойствието. Предварително почиствате цветята от листа. Подрязвате. Почти сме готови. Добавяме още няколко сухи елемента. За допълнително настроение съм приготвила една папоротка.
И така, нашата аранжировка е готова за поставяне в средата на масата.